blessed Sabbath. Добро утро и благословена събота. We have learned in the past few days През последните няколко дни научихме, that God has prepared many blessings for us. че Господ е подготвил много благословения за всички нас. And all these blessings we can receive through the baptism of the Holy Spirit. Всички тези благословения можем да получим чрез кръщението на Святия Дух. We are missing so many blessings when we do not allow the Holy Spirit to live in our hearts. Когато ние не позволим на Святия Дух да живее в нашите сърца, ние губим толкова много благословения. One of the greatest gifts, according to Mrs. White, what we can have Един от най-големите дарове, които ние можем да имаме според духа на пророчеството, is the baptism with the Holy Spirit. е кръщението със Святия Дух. Mrs. White tells us that out of this gift will all other blessings come. Елън Уайт казва, че от този дар идват всички останали благословения. And so many blessings are waiting for us when we voluntarily accept and invite the blessing, the presence of the Holy Spirit in us. И толкова много благословения ни чакат, когато ние поканиме Святия Дух с Неговото присъствие да благослови нашите сърца. There is a standard in the Bible what God is expecting us to have. Има стандарт, представен в Библията, който Господ очаква ние да имаме. And this standard is written in Galatians 5:22 and 23. И той е записан в Галатяни 5 глава от 22 до 23 стих. All of these characteristics are qualifications of that character. Всички тези характеристики са част от този характер. So the Bible says in Galatians chapter 5, verse 22 and 23. Така Библията казва в Галатяни 5 глава, стихове 22 и 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. А плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кротост, всеблагоздание. Срещу такива неща няма закон. Do you have all of these attributes? Имаш ли всички тези качества? Would you like to have them? Искаш ли да ги имаш? Would you like to have the presence of the Holy Spirit in your heart? Искаш ли да имаш присъствието на Святия Дух в твоето сърце? Let me see your hands. Нека видя вашите ръце. Praise the Lord. Слава на Бога. Shall we pray as we begin? Нека да се помолим в началото. Let's bow our heads. Нека наведем своите глави. Gracious and loving Heavenly Father, Много милостиви Татко Небесни, we are so glad that you have given us the privilege to come before Thee. ние сме толкова благословени да имаме привилегията да заставаме пред Теб And to worship Thee. и да Ти се кланяме. Please, Lord, bless us with Thy Holy Spirit. Много Те моля, благослови ни със Святия Дух. Grant us with Thy presence. Също зачети ни чрез Твоето присъствие. That all of what we will speak and listen will bring glory to You. За да може всичко това, което говорим и слушаме, да донесе слава на Теб. Inspire us through Thy word. Вдъхнови ни чрез Твоето Слово. For in Thy name we pray. Защото в Твоето име ние се молим. In Jesus' name. В името на Христос. Amen. Амин. So, beloved, God is willing to bless us with all of these attributes, with all of these characteristics of the Holy Spirit. И така, мили мои, Господ иска да ни благослови с всички тези благословения и всички тези характеристики на Святия Дух. And these are called the fruits of the Spirit. И те са наречени също плодовете, плодът, нека да коригираме, плодът на Духа. That's right. It's the fruit, singular. Това е в единствено число, плодът. One fruit in many variations, just like a grape, cluster of grape. Един плод в много разнообразни форми, точно както е гроздето. Love, joy, peace, temperance, and so on and so forth. Любов, радост, мир, дълготърпение, себовоздание и много други.
we have to establish the thought that the forgiveness is the foundation of all kind of emotional healings. Трябва да държим в ума си идеята, че прощението е основата на всички видове емоционално изцеление. If you remember right, the priest was inspecting the lamp. Ако добре си спомняте, the lamp. Свещеника очакваше лампата, светилника. Свещеникът, да. Агнето, the lamp. So, there was a moment when David sinned against God. Имаше момент, в който Давид съгреши спрямо Бога. And the story is told in 2 Samuel chapter 12 verse 7 to 9. И в Второ царе ние можем да отвориме в глава 4 ли беше? 12, chapter 12 verse 7 to 9. 12 глава от 7 до 9 стих. There we can see the story where God is sending the prophet Nathan to go and to rebuke David. И тогава виждаме историята, при която Господ изпраща пророк Натан да отиде да изобличи Давид. And he told him, "You are that man." И той казва на Давид: ти си този човек, who commit adultery and who kill Uriah, her husband. който извърши прелюбодейство и уби Урия, нейния съпруг. But if we read a little bit later in 1 Kings chapter 14 verse 7 to 8, но когато четем малко по-нататък в Трето царе, chapter 14 verse 7 and 8, 14 глава, 7 до 9 стих, до 8 стих, we can see clearly that God has forgotten the sin of David. Ние можем да видим много ясно, че Господ беше забравил греха на Давид. Shall we go there and see what God proclaimed? Искате ли да отидем и да видим какво Господ каза за Давид? Какво представи? Let's go there. Кой стих? 7 and 8. 1 Kings 14, 7 and 8. 7 и 8. Иди, кажи на Еровоама: така каза Господ, Израилевия Бог, понеже аз те издигнах от сред людите и те поставих вожд на людите си Израиля. И както откъснах царството от Давидовия дом, дадох го на тебе, но пак ти не биде като слугата ми Давида. Да, First Kings. Първо са двете Самуилови книги, след това идва първо. That is correct. Да. Давида, който опази заповедите ми и който ме следва с цялото си сърце, за да върши само това, което е право пред мене. Thank you. You can see clearly that God has told about David, he has kept my commandments. И тук можем да видим ясно как Господ е казал за Давид: той пази всичките мои заповеди. And did all of what I have told him. И извърши всичко, което аз му казах. But friends, few chapters and few books before that, you can see clearly that he is committing a sin. Но една книга по-назад, няколко глави по-назад, ние можем да видим как съвсем ясно той извършва голям грях. What was the sin that he has committed? Which commandment he broke? Коя заповед той наруши? Thou shalt not commit adultery. Не прелюбодействай. And thou shalt not kill. И не убивай. But at this moment, God has forgotten what David did. Но в този and момент pronounced him obedient. Господ беше забравил и беше простил това, което беше извършил Давид. И го беше направил простен. Беше го обявил за простен. We can see clearly in Micah chapter 7 verse 18 that God delights in mercy. Ние можем да видим в Михей 7 глава кой стих? Micah chapter
7 verse 18. 7 глава, 18 стих, че Бог е милост. Да го прочетем. Yep. I will read it first. And it says, "Who is a God like unto thee, that pardoned iniquity and passed by the transgression of the remnant of his heritage? He retained not his anger forever, because he delighted in mercy." Кой е Бог като тебе, който прощава беззаконие и не се взира в престъплението на останалите от наследството си, но държи гнева си винаги, не държи гнева си винаги, защото му е угодно да показва милост. We can see clearly that God delights in mercy. Много добре виждаме тук, че Господ му е угодно да показва милост. In fact, in Psalms 23 verse 6 he tells us И в 23 псалом, в 3 стих той ни казва, that God pursues us with his goodness and his mercy. че Господ ни следва със своята доброта и със своята милост. Едва ли не преследва, ако може по-коректно да се преведе. Can you imagine? Може ли да си представите? Such a gracious God. Толкова благ Бог. Willing to forgive, willing to inspire, willing to protect, willing to bless. Желаеш да прости, желаеш да ни вдъхнови, желаеш да ни благослови и да ни защити. Wherever I have been in different countries, Когато бях в различни страни, wherever I have been in different countries, където и да бях в тези всички страни, I have seen people struggling with the same problems. аз виждам хора, които се борят с едни и същи проблеми. They have suffered from anger, depression, sadness, stress. Те страдат от гняв, депресия, тъга или стрес. They had in their anxieties, panic attacks, doubts, fear, and pride. Те са превъзбудени, имат панически атаки, имат съмнения, имат гордост. And there is a good news for us that God has made it possible for us to be free from all of these conditions. Но има добра новина за всички от нас, че Господ може да ни направи свободни от всички тези състояния. The good news is that we can be free from all of these emotional operations. Ние можем да бъдем свободни от всички тези емоционални операции. But my beloved, do you know what is the cause of these emotional operations? Operations. Да. А знаете ли каква е причината за тези емоционални разстройства? Mrs. Weiss tells us very clearly, it is the love of self that destroys our peace. Елън Уайт казва, че любовта към себе си е това, което нарушава нашия мир. While self is all alive, докато азът е все още жив, we stand ready continually to guard it from mortification and insult. Ние все още ставаме уязвими за mortification, което трябва да е това. Уязвими за да ни обидят, да обиди на други такива хули различни неща срещу нас. But when we are dead and our life is hid with Christ in God, но когато сме мъртви и нашия живот е скрит в Христа от Бога, we shall not take neglects or slights to heart. Ние не трябва да пренебрегваме. We will not take neglects. Няма да приемаме при сърце. Няма да приемаме, точно така. Да приемаме пренебрежение при сърце или хули към сърце, в сърцето си. We shall be deaf to reproach and blind to scorn and insult. Ще бъдем глухи за пак някакъв вид обида и слепи за пренебрежението на другите хора.
In this presentation, we will discuss about how to be free from such oppressions. И в тази презентация ние ще разгледаме как може да бъдем свободни от всички тези неща. Most people have been concluding over and over again that there is no exit from this situation. Много хора са стигнали до заключението, че няма изход от всичко това. They have thought that they have to deal with these emotional disorders all the way till Jesus comes. Те са били учени, че те трябва да се справят с, да живеят, да битуват с всички тези емоционални разстройства през целия си живот до идването на Христос. They believe that there is no answer to their emotional pain. Те вярват, че няма отговор на тяхната емоционална болка. No hope. Няма надежда. But is that true? Това вярно ли? You see that Satan is eager to keep us in the dungeon. Вижте, Сатана е нетърпелив да ни държи в своята тъмница. The dungeon of pride, unforgiveness, impatience. Тъмницата на гордост, непрощение и нетърпение. There is a story about one man. Има история за един човек. He traveled with his friend. Той пътувал със своя приятел. And he had to cross the river. И трябвало да пресекат една река. Thankfully, the river was not that deep. И за щастие не била толкова дълбока. But there was there at one side of the river one old lady. И там от другата страна, всъщност от тази страна на реката имала една възрастна жена. And she was willing to cross the river. И тя също искала да премине реката. But it was not possible for her because she couldn't walk. Обаче за нея не било възможно, защото тя не можела да ходи. It was too hard for her to pass through the water. Било твърде трудно за нея да се движи в движещата се вода. Then when she saw these two gentlemen coming by, she asked, "Could you please bring me and carry me to the other side of the river?" И когато тя видяла тези двама души и им казала, бихте ли могли да ми помогнете да се придвижат до другата част на реката, до другия бряг? One of the friends there, the man was very friendly and said, "Sure." Един от мъжете каза, разбира се. We can exchange with one another. Може да си помогнем един на друг. Part-time I will take care of you, part-time my friend will carry you on his back. От части аз ще те нося, от части моя приятел ще те носи. At certain points, they got very tired. Но в един момент те много са уморили. Carrying this old lady. Носейки тази стара жена. Both of them didn't say anything. И двамата нищо не казали. At the other side of the river, they left her there. И на другия край на реката те я оставили. The lady was very thankful. Тя била много щастлива жената и благодарна. The two gentlemen continued their way. И те продължили своя път. But one of these two men, но един от тези двама мъже continually murmur about that old lady. Продължил да мърмори за тази възрастна жена. This lady, she was so heavy. Тя беше толкова тежка. I couldn't bear carrying for so long distance. Не можех да я нося за така. Едва ми я пренесах за тая голяма And this continued for hours and hours and hours. И часове наред той продължил да мрънка. And his friends, at certain point, и неговия приятел в един момент got so tired of him. Толкова се уморил от него. My friend, you know what is your problem? И казал, знаеш ли, мой приятелю, знаеш какъв е твоя проблем? He said, what? Какъв? Well, the problem is like this. Проблема е следния. I left that lady at the other side of the river. Аз оставих тази жена и я поставих на другия край на реката. But your problem is that you are still carrying that lady until now. Но твоя проблем е, че ти продължаваш да я носиш дори до сега. My friends, приятели, how often колко често Satan
Сатана is blinding us ни е ослепил and bringing us to this dungeon, и ни е довел this до prison този затвор, тази тъмница of unforgiveness. на непрощение. And you know what? И знаете ли какво? Mrs. White tells us that everyone Елън Уайт ни казва, че всеки, who carries and retain this spirit of unforgiveness, който носи в себе си духа на непрощение, the spirit of anger, духът на гняв, open doors and give him the right to stay in. отваря врати и му дава правото да остане в неговия живот. Would you like to have Satan in your mind and in your heart? Искате ли да имате Сатана във вашето ум и вашето сърце? Pardon me? Защо никой не дига ръка? If you don't, Ако не искате, then don't give him access. Don't open the door for him. тогава не отваряте врата за него. It's written that there is a power Записано е, че има сила to enter and to torment us and to bring us even to sickness. да влезе, да ни тормози и да ни доведе дори до болест. And if it was not the power of Jesus И ако не беше властта на Исус and His angels to protect us, и неговите ангели, които да ни защитят, we would be continually tormented and on the end maybe dead. ние ще бъдем продължително мъчени и края ще бъде смърт. My friends, I have no time for all of the references. Мои приятели, аз нямам време за всички референции, които може да прочетем от Духа. But for those of you who are interested to have these materials, I can gladly share it with you. Но за тези, които са заинтересувани да прочитат тези материали в дълбочина, с удоволствие ще ги споделя. So I will try to summarize. Така че аз ще се опитам да обобщя. Doctors and scientists today have found out Доктори и учени днес са открили, that 80% of the emotional disorders че 80% от емоционалните нерегулярности, или как точно да го кажа, разстройства, are the foundation of different diseases. са основата на най-разнообразни болести. Do you know that? Разбирате ли това? Emotional problems, mental problems reflecting on our bodies physically. Умствен проблем, емоционален проблем, които всъщност се рефлектират на нашето тяло, на нашето физическо тяло. I know a lady Познавам жена, that was very, very hurt because of her ex-husband. която беше много дълбоко наранена заради своя бивш съпруг. She retained such an anger and anxiety because of what he did many years ago. Тя преживяваше такъв гняв и негодование спрямо неща, които са случили години назад. She retained this unforgiving spirit. Тя задържаше този непростителен дух в себе си. Sometimes she thought she has forgotten and forgiven. И понякога тя си мислеше, че тя е забравила и простила. But over and over again, when we come sometimes together, she spoke about it. Но отново и отново, когато ние се събирахме заедно, тя говореше на тези теми. Later she got to the problem of obesity. След това тя стигна до проблема с нейната пълнота. Probably this was one of the ways how she could deal with the stress. Може би хапването беше един от начините, с които тя се справяше с стреса. And the unforgiving spirit. И с непростителния дух. Whatever she found in the fridge or in the house, she tries to help it be clean. Каквото тя намереше в хладилника или в къщата, тя се опитваше да го почисти по най-щателен начин. Including taking nuts in her bed. И също дори като вземеше най-разнообразни ядки в своето легло, докато лежеше. At certain point in her life she got diabetes. И в един момент естествено дойде диабетът в нейния живот. And became dependent of insulin. И тя стана зависима от инсулин. Moreover, she suffered from so many diseases, cardiovascular diseases and other И diseases. освен това тя се бореше с най-разнообразни болести, като например сърдечно-съдови заболявания и други. And she's not the only one. И тя не е единствената. I know a man Познавам мъж, that he was so angry to the people around him. който беше толкова ядосан на всички хора около него.
when something is not going according to his opinion or his will, he is getting very irritated. Ако нещо не се случва според неговата воля и според неговото мнение, той много се раздразнява. Impatience and irritation was his second nature. Нетърпение и раздразнение беше неговата втора природа. This man suffered from hypertension. Той получи високо кръвно налягане. And got prostate problems as И well. след това получи проблеми с простатата. He got also some stomach disorders И също стомашни разстройства. and hypercardia. И високо Високо ниво на стомашните. висока киселинност в стомаха. So, emotional obstructions or emotional problems can lead to physical problems. И така емоционалните проблеми могат да доведат до физически проблеми. My friends, Приятели, shall we retain the self, the love for self in us? ще задържим ли в живота любовта към себе си? Shall we retain the self? Ще задържим ли себе си As в нас? Егото, азът. Точно така. shall we be so sensitive about what the people say about us and what they talk about us? Трябва ли да бъдем толкова чувствителни за това какво ще кажат хората за нас? Какво говорят за нас? And why we don't focus on Jesus? А защо не се фокусираме на Исус? Вместо да се фокусираме към Исус. There were some people Имаше хора някъде, who suffer from different problems, like what I described previously. които страдаха от най-различни проблеми, които описахме. Different emotional pains, Различни емоционални болки, different problems, physiologically and psychologically. най-различни физически и психически проблеми. But they heard this sermon. Но те чуха тази проповед. They understood that Jesus loves them. Те разбраха, че Исус ги обича. They understood that Jesus is willing to forgive them. И разбраха, че Исус иска да ги им прости. They understood that it is important to let it go and to forget and to forgive to those who have been hurting them. И разбраха колко е важно да простят и да пуснат тези неща, които ги държат това напрежение спрямо хората, които са ги наранили. And after a prayer, И след молитва, a specific prayer, много специфична молитва, many of them have reported that they have been released. много от тях всъщност след това казаха след години, че те са били тогава освободени. They have been so happy and blessed. Те са били толкова щастливи и благословени след това. What is told about the power of Jesus? Какво ни се казва за силата на Исус? What is told about Jesus and us who are His representatives? Какво ни се казва за Исус и за нас, които сме Негови представители? What we are going to do with Satan? Какво трябва да направим с Сатана? Какво ще направим с Сатана? Let's open our Bibles in Luke chapter 10 verse 17 and 19. Нека да отворим на 10 глава от Лука, 17 и 8, и до 19 стих. 17 and 19. Да. Luke 10 verse 17 and 19. Значи ще прескочим един стих. Така. И 70-те се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твое име бесовете ни се покоряват на нас. And verse 19. Ето давам ви власт да настъпвате змии и на скорпии и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Thank you. What was the report of the 70 disciples? Какво казаха 70-те ученика? They were sent by Jesus. Те бяха изпратени от Исус Preach the gospel. Heal the sick.
проповядайте Евангелието и изцелявайте болните. And these people came up back to Jesus with the report, Jesus, Jesus. И те се върнаха при Исус и казаха, Исусе, Исусе. Even the evil angels Дори злите ангели, are obeying us. те ни се покоряват. What Jesus said. Какво каза Исус? Jesus said, I give you power over the devils and over the enemy. Исус каза, аз ви давам сила против дяволите, против падналите ангели, демоните и върху враговете, над враговете. And nothing shall by any means hurt you. И нищо не бива по някакъв начин да ви нарани. My friends, shall we be afraid of Satan and what he can do to us? Трябва ли, приятели, да се страхуваме от Сатана и това, което той може да ни направи? Pardon me? Да. If we are without Jesus, yes. Ако сме без Исус, разбира се. You see, many people today, when they want to protect their houses, what they do? Карлик. Pardon me? No. Seriously. What the people do today when they want to protect their Какво правят houses? хората днеска, за да защитят своите домове? Pardon me? They put crosses? Те слагат кръстове. I doubt if the thief who is coming during the night will look at the cross and say, oh, sorry, this is Jesus' house, I live away. No! He will probably steal even the cross. Аз не вярвам, че крадецът, който ще дойде посред нощ и види кръста, ще каже, о, това е християнски дом, няма да взимам нищо от тук. Напротив, той ще вземе и кръста, заедно с всичко останало. What do people do usually? Какво хората правят обикновено? To protect their houses. Да защитят. Pardon me? That's right. Strong lock. Те слагат ключалки. They build up a huge big doors with door posts from stainless steel. Правят големи, солидни врати от метали, сплави. And they put not one or two ribs, 3 ribs at the same time entering in the door lock. И те слагат по няколко резета, не е само едно. 3. Moreover, they put these big cameras. So you can see yourself, wow, this is a big camera, nice pictures there. И слагат Full HD камери, така отгоре, огромни камери. So if you are from inside and if you have this computer, and probably I can imagine a big LDA TV. И аз мога да си представя тези модерните екрани, огромни вътре. He can see who is outside even before he approaches his house. Те могат да видят кой се приближава още преди да е наблизо до къщата. Moreover, they put these big alarm systems. The moment when you step or touch something and there are these weird sounds coming, sirens all over and all around. И те слагат тези странни аларми, които ако някой се приближи и мине точно през определено място, започват тези странни звуци да се чуват от всякъде. I have come across with a statistic. Аз видях една статистика. And I did it in internet, I googled it and I found out that today's the capabilities of the camera surveys control is so high that one camera for 1 second is able to recognize millions of faces. Днеска четох в интернет, че камерите така са се развили, че една само камера може да в едно и също време, за една секунда, може да разпознае милиони лица. Can you imagine? Можете ли си представите? The moment when they see you and screening the computer for 1 second, millions. What about if you put a camera in front of your doorpost, only 1 or 2 faces or 5? Можете ли да си представите с една камера какво може да се направи? Представете си, ако си сложите на вашата врата една такава камера. Well, some people, because they do not like to be surveyed, they invented devices like sunglasses
with lights so they can defeat this type of surveying systems. И понеже хората не искат да бъдат следени, те изобретили очила с определени светлинки, които пречат на тези камери да захванат тяхното лице, някакси да го разпознаят. You might think, what is my point here? Why I'm talking all about Но this? защо говоря за всички тези неща тук? Какво искам да кажа? My friends, there are so many people who are taking care to restrict their properties. Има толкова много хора, които се грижат за да To protect actually and restrict the boundaries of their properties. да защитят границите на своята собственост. And to protect their properties. И да защитят собствеността си де факто. But there are so many people who do not realize the importance of protecting our emotional properties. Но има толкова много хора, които не осъзнават нуждата да защитят своята емоционална собственост. Where our fight is against. Срещу кого е нашата битка? With whom we are fighting with. С кой ние се бием? Pardon me? Кажете. According to God's word, with whom we are fighting. Според Божието Слово. That's right, but against whom? That's right. Точно така. High principalities. Духовните власти, духовните High places. на високи места. Satan and his angels. Сатана и неговите ангели. So is it important for us to protect what God has given us? Трябва ли да пазиме тогава това, което Господ ни е дал? Now let me hear from you. Нека да чуя от вас. What kind of devices would you invent against Satan so you can feel protected, that you can overcome him? Какви изобретения сте измислили, за да се защитите от Сатана, за да може да защитите вашия ум? Not to protect your not mind, I mean to protect За да се yourself. защитите от Сатана. Какви? Are you going to build up a huge houses with strong doorposts and strong doors? Ще направим ли големи къщи с големи огради, с големи здрави врати и резета? Or you put a huge camera? Или ще сложите една огромна камера отгоре? And maybe behind the door you put some weapons? И може би зад вратата сложите някакво оръжия, Heavy weapons? тежки оръжия. Is it enough to fight against Satan? Достатъчно ли да се защитим от Сатана? To crucify ourselves daily, and then Jesus will live in our lives. Да се разпълня всеки ден, да себе си и да оставим Исус в нашия живот. It is so important Толкова важно е to let Jesus in that he can fight with Satan. да поканим Исус в нас, за да може Той да се бие с Сатана. And yesterday we spoke how it happens. И вчера говорихме за това как това може да се случи. Who is the presence of Jesus in us? Кое е присъствието на Исус в нас? How Jesus dwells in us? Как Исус пребъдва в нас? Pardon me? That's right, Holy Spirit. Святия Дух. How else? По какъв друг начин? In fact, we have learned that the presence of the Holy Spirit is the only safeguard against the evil. Всъщност ние научихме, че присъствието на Святия Дух е единствената ни защита срещу злото. But it is important also to remember Но е също важно да си спомним и да запомним много добре, that the practical presence of Jesus in us through the baptism of the Holy Spirit че практическото и реалното присъствие на Исус в нас чрез кръщението на Святия Дух is experienced by believing in the righteousness of Jesus. се преживява чрез вярата в правдата на Христос, праведността на Христос. If you don't have this belief, Ако нямаме тази вяра, you have hard time to enter into the kingdom of God. ще имате много големи трудности да влезете в царството на Бога. So, what is the strategy of Satan? Какво е The strategy of Satan. стратегията на Сатана? To keep the people always in the danger
of emotional oppression. Да държи хората винаги в мрака на емоционалната депресия. Is it possible for one Christian or one man or one woman who is willing to reflect Jesus and the character of Jesus to be under emotional oppression and at the same time to reflect the character of Jesus? Може ли за един мъж или една жена да бъде в едно такова състояние на емоционална нестабилност и в същото време да отразява характера на Христос? Pardon me? Кажете ми. Is it possible to have part-time the fruits of the Spirit and part-time the fruits of Satan? Може ли да имаме отчасти някой от на Святия Дух плодовете и от другата страна да имаме и плодовете на Сатана? We have learned that we have one fruit in different varieties. Ние разбрахме, че имаме един плод в различни разновидности, проявления. The fruit of the Spirit. Това е плодът на духа. You either show love Ти или показваш and любов concern about others, и загриженост към другите, or you hate them and neglect them. или ти ги пренебрегваш и ги мразиш. There is no middle way, Няма среден път. unless for the Laodicean man. С изключение на лаодикиеца. He thinks that he is rich Той мисли, че е богат. and he is sincere. И той е искрен. He thinks that he knows. Той мисли, че знае. And he is very inspired and feels very strong because of what he knows. Вдъхновен и се чувства много силен поради това, което знае. But we have learned a few nights ago that it's not about what we know that saves us. Но преди няколко вечери разбрахме, че не е това, което знаеме, което ни спасява. But whom we know. А това, кой знаеме, кой ние познаваме. Jesus Christ the righteous. Исус Христос, да праведния. And it's not about just intellectual knowledge, И не е просто една интелектуално знание, but daily experiential knowledge of Christ. но ежедневно преживяване на това знание за Христос. Daily dwelling of Christ in the soul. Ежедневно пребъдване на Христос в душата. How often Jesus received the baptism of the Holy Spirit? Колко често Исус получи кръщението си Святия Дух? Pardon me? We already covered this for those who were here. За тези, които бяха тук, ние го разгледахме. How often? Колко често? It is written, daily he received the baptism with the Holy Spirit. Записано е, че той всеки ден получаваше кръщението със Святия Дух. It's written also that early in the morning, in the early hours of the morning, God awakened him from his slumberness so that he can anoint his lips. Също е записано, че много рано сутринта Господ го събуждаше, за да може той да помаже неговите устни. And his words И неговите думи. that he can impart to the others the rich clusters of God's grace and blessings. За да може той да подели с останалите богатствата на Божите благословения. Благодат. My friends, Приятели, God is willing to bless us with His Holy Spirit. Бог желае да ни благослови със Святия си. God is on our side. Бог е на наша страна. And if God is on our side, who can be against us? И ако Той е от към нас, кой ще бъде против нас? Do you feel emotionally distracted? Чувствате ли се объркани емоционално? Do you feel emotionally oppressed by Satan? Чувствате ли се потиснати емоционално от Сатана? Do you have feelings that you know that they do not belong to a Christian daughter or Christian man? Имате ли чувства в сърцето си, които вие добре знаете, че те не принадлежат на една християнска дъщеря и една християнски мъж? You are the son, beloved son of God. Ти си обичаният син на Бога. You are the beloved daughter of God. Ти си обичаната дъщеря на Бога. And God has given the most expensive, the most precious what He has, His only begotten Son. И Бог даде най-скъпоценното, което Той имаше, своя единороден син. Would you allow Satan to torment you when God has promised something so precious that He is able to keep you without falling and without sin?
Бихте ли допуснали Сатана да ви измъчва, когато Господ е дал нещо толкова благословено, като например обещанието, че Той може да ни държи без падане и без препъване в себе си, де-факто без грях. In Ephesians chapter 6 verse 12 it's written that we are fighting against high principalities. В Ефесяни 6 глава, 12 стих, ако не се лъжа, е записано, че ние се биеме срещу висшите началствата и властите на нечестието. And it's written also by Mrs. White that Satan takes possessions of the minds of men today. И също е записано, че Сатана си присвоява умовете на хората днес. Узурпира, да, влиза в умовете. She writes, Mrs. White writes, in my labors in the cause of God, I have again and again met those who have been thus possessed. Тя пише, че в моята служба за Бога отново и отново, In my labors in the cause of God, I have again and again met those who have been thus possessed. Аз съм срещнал хора, които са по такъв начин обсебени. And in the name of the Lord, I have rebuked the evil spirit. И в името на Бога аз смъмрях злия дух. And you know what was the result? И знаете ли какъв беше резултата? Pardon? Какъв беше резултат? The evil spirit leaves. Той напуска. Do you remember the ministry of Jesus? Помните ли си служението на Исус? If you open your Bibles to Matthew 16 verse 23. Ако отворите на Матей 16 глава 29 стих, someone who proclaimed him to be the Son of God and who it was revealed to him through the Holy Spirit. That's declaration. Някой, който му беше представено току-що от Святия Дух, че че Христос е Божия Син, now is speaking something that is from the devil. Изведнъж започва да говори нещо, което е от дявола. What did Jesus did at that point? Какво Исус направи до този момент? He turned around. Той се обърна. I can imagine him turning around and straight away telling Peter, "Get thee behind me, Satan." И доста, как да кажа, правилно го каза срещу Петър. Отиди зад мен, Сатано. Махни се от мен, Сатано. Махни се от мен, Сатано. He realized that he is dealing not with a man power, but with supernatural power. Той осъзна, че той не се бори с земна сила, а с свръхестествена сила. And my beloved, if you experience something what is very painful today, и, скъпи мои, ако вие преживявате нещо, което е много болезнено днес, if you feel oppressed by the circumstances and by different people, ако се чувствате потиснати поради обстоятелствата около различни хора, please keep in mind that you're not fighting against flesh and blood. Спомнете си, че вие не се биете срещу плът и кръв. But lift up your voice, your thoughts, your feelings to Jesus. Но издигнете своя глас, своите мисли, всичко, своя ум към Исус. And please don't, it's not necessary to close your eyes and to hold your hands and to kneel down on the street and to fight. И не е нужно да се поставяте така ръцете и да коленичите на улицата и да се борите по този начин. But cry to Jesus. Jesus, help me. Но извикай към Исус. Исусе, помогни ми. Mrs. White writes that many times when we are oppressed by the evil forces and there is darkness around us, Елен Уайт пише, че много пъти, когато ние сме потиснати от злите сили, има нещо като тъмнина над нас. there is a cloud of darkness around us. Satan is pressing with his angels around us. Има облак от тъмнина. Сатана и неговите ангели ни притискат. When one soul sincerely cries to God and to Jesus for help, когато една душа искрено извика към Бога за помощ, the whole force of Satan is shaking and trembling. Цялата сила на Сатана започва да се трепери и да стене, да се тресе.
Why? Защо? Because Jesus is on the way to help. Защото Исус вече е тръгнал да помогне. You remember Daniel? Представете ли си Даниил? How long he has to pray? Колко дълго той трябваше да се моли? He was tormented. He cannot understand the vision. Той не може да разбере видението. He started praying and fasting. He remained without strength. Той се молеше и после ще остана без сила. And what's happened? И какво се случи? When Gabriel came to him 21 days after, И когато Гавриил дойде 21 ден, Angel Gabriel, ангел it's not Гавриил me. дойде 21 дни по-късно, He told him, beloved Daniel, the moment when you pray, the answer was sent. каза Даниил, в момента, в който се помоли, отговора беше изпратен. But the king of Persia withhold me. Но царят на Персия ме задържа. And there was a fight, I can imagine, fight between Satan and Gabriel. И аз мога да си представя, че имало битка между Сатана и Гавриил. And how it's possible if the strongest angel after God was not able to overcome Satan and he would hold him until Michael came and helped him, how is possible for me to fight Satan? И как е възможно, ако най-силният ангел в небето, Гавриил, не е могъл да победи Сатана сам, докато не е дошъл Михаил, как е възможно аз да го победя? The only way how we can overcome the evil forces and the oppressions, the emotional oppressions, is through the power and in the name of Jesus. Единственият начин, чрез който ние можем да се справиме с тези емоционални и тези потискания от Сатана, всъщност е чрез името и силата на Христос. How we do it practically? Как го правим на практика? Help me out. Помогнете ми. How we do it practically? Как да го направим на практика? What gives us the rights Какво ни дава правото? To tell Да кажем to Satan, get thee behind me, Satan. на Сатана, излез, махни се от мен, Сатана. That's right. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. Кръвта на Христос. When we claim in prayer, когато заявяваме в молитва and pray in the name of Jesus, и се молим в името на Христос and His anointing blood, и Неговата посветена изкупителна кръв, there is no power of the evil forces that can withstand us. няма никаква сила на злото, която може да ни устои. For Jesus is victorious. Защото Христос е победител. Jesus is power and life. Той носи сила и живот. Jesus is the power and the life. Той всъщност е силата и живота. On what basis the healing is possible? На каква основа е възможно изцелението? James chapter 5 verse 16. В Яков 5 глава 16 стих. And we are going to our conclusion soon. И ние скоро ще стигнем до заключенията. James 5:16. What it says. Какво казва Яков? 5 глава 17 стих. Някой намерил ли го? Да, намерил. Така. It says, confess your faults one to another and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. И тъй, изповядайте се един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Amen? Амин? There is a power in the prayer. Има сила в молитвата. Не, усърдната молитва. That's right. В усърдната молитва. Точно така.
But if we have to be correct, Но ако трябва да сме точни, it's the righteous prayer. това е праведната молитва на праведния. Now, who among you is very righteous, is the most righteous? Let me see. Кой от вас е най-праведният тук? Кой може да се обяви за такъв? What's wrong? Защо не дигате ръка? Чрез Христа. Who made us righteous? Кой ни прави праведни? Did Abraham was righteous? Авраам беше ли праведен? Yes or no? Да или не? Pardon? That's right. So when we confess our sins, ask for forgiveness, Когато are we righteous before God? Когато изповядаме своите грехове и поискаме пред Бог, праведни ли сме пред Бог? So shall we put a banner here saying righteous? Трябва ли да сложим тук един надпис, на който да пише праведник? I have heard this statement from some people who said, I have no sin, I'm righteous. Аз съм чувал от някои хора, които казват, аз нямам грях, аз съм праведен. And the moment when they say this or proclaim it in some way, I know that they are not. И в момента, в който те го казват, аз вече знам, че те не са. Because one truly righteous man never will proclaim that he is righteous. Защото истинският праведник никога няма да каже, че е праведник. There was a time when there was this pageant contest or something like this. Аз така и не разбрах за това. Okay, there was a contest Имаше where people, like конкурс, да, конкурс, where people were chosen from different villages and different places, the most humble men in the village. Значи това беше конкурс за най-смирения човек от различни села. Different people were nominated. Различни хора бяха номинирани. But only one man was standing high above everyone else. Но имаше само един човек, който се издига на всички останали. At that moment, they invited him. He was very, very humble. Те го поканиха, той беше много смирен. Probably I can imagine him hesitating to go on the pulpit there. Аз мога да го видя как той се притесняваше дори да се качи отгоре на този. But the moment when they put him the banner there and the title the most humble man in the village. Но в момента, в който те му сложиха тук заглавието най-смиреният човек на селото. After 1 week, they had to call back the committee who gave him the award. След една седмица те трябваше да се върнат отново от тази комисия, която му беше дала наградата. And they took it away. И те му я взеха. What was the problem? Какво беше проблема? Since that time to that point, he was holding this title, the most humble man. Цяла седмица той носеше този надпис. And passed the whole village that everyone can see him. И се разходеше всеки ден от едната страна до другия край на селото, за да може всеки да го види. Could you imagine how ridiculous we look in God's eyes when we are Laodicean, poor, naked, and we try to show that we know something and we can do something? Може ли си представите колко абсурдно изглеждаме ние в Божите очи, голи, бедни и немотни, всъщност си мислиме... We are blind, but we pretend that we can see. Да, ние сме слепи, обаче претендираме и вярваме, че можем да видим. Who is our only strength and hope? Кой е единствената ни надежда и сила? Jesus. Исус. Mrs. White writes Елън Уайт пише, that for this Laodicean condition, че за това лаодикийско състояние the only solution is the baptism with the Holy Spirit. единственото решение това е кръщението с Светия Дух. My beloved friends, Скъпи приятели, if you see the reports of different churches, ако видите репортажите от различни църкви, докладите, you will see that the last church, the Laodicean church, has so many reproofs. ще видите, че последната църква Лаодикия има толкова много негативни неща, които се казва за нея. Укори, да. What's the problem? Какъв е проблема? Where is Jesus? Къде е Исус? He is supposed to be in the heart. Той трябва да бъде в сърцето. Right? But where is he? Обаче къде е той? На вратата. He's at the door. Той е на вратата. Чукайки. And at that
point, there is no something like is called today spions. И в този момент няма шпионка. Не е имало по това време шпионка. But the only way how we can recognize who is outside is through the knocking and through the voice. Но има два начина, по които ние можем да разпознаем, когато някой се намира отвън. Това е чрез начина на чукане и чрез гласът му. Jesus promised that if you let me come in, I will come in and I will dwell in you. Исус каза, че ако ви ми позволите да вляза, аз ще вляза и ще пребъдвам във вас. The most practical presence of Jesus in our hearts is through the baptism with the Holy Spirit. Най-практическото присъствие на Христос в нашето сърце, това е чрез присъствието на Святия Дух в нас. So is it important to pray for the baptism with the Holy Spirit? Важно ли е да се молим за кръщението в Святия Дух? Ефесяни 5:18. Ефесяни 5:18. Ephesians 5, chapter 18. Ефесяни 5:18. And be not drunk with wine wherein it is excess, but be filled with the Spirit. И не се опивайте с вино, следствието на което е разврат, но се изпълвайте с Святия Дух. Do you see the contrast what Paul is making here? Виждате ли контраста, чрез който Павел ни представя тук? You see different people who are under oppression, they are coming up to the different addictions. Различни хора, които са под... как беше? Зависимости. Не, oppression. Които са... имат тези разстройства, всъщност те отиват към различни зависимости като решение. And these are some of the symptoms of person who is under emotional oppressions. И това са само някои от симптомите, чрез които се показва, че те имат такива разстройства. Addiction of alcohol, cigarettes, pornography. От алкохол, цигари, порнография. Too sensitive ego. Твърде чувствително его. The moment when you light up a candle and everything explodes around him. В момента, в който запалите една клечка, всичко кръмва. Now Paul is talking about drunkenness with wine and drunkenness with the Holy Spirit. Тук Павел говори за пиянство от вино и опиване от Святия Дух. He contrasted. Това е голям контраст. He said, do not drink the wine, but be filled with the Holy Spirit. Каза, не пийте вино, но бъдете изпълнени със Святия So Дух. what we should do? Pray for the baptism with the Holy Spirit. Какво трябва да правим? Да се молим за кръщение със Святия Дух. When we pray for the Holy Spirit, the fruit of the Spirit will come up as a result. Когато се молим за Святия Дух, тогава резултата ще бъде, че ще получим тези плодове на Святия Дух. Плодът на Святия Дух. And all of these varieties, love, joy, peace, that are written in Galatians 5:22 and 23 will be there. И всички тези разновидности на плода на Духа, любов, радост, мир, търпение, които са записани в Галатяни, коя глава беше? 5 глава, 22 до 23. Now, there are a few steps that we can do in order to deal with these emotional oppressions. Има няколко стъпки, които можем да изминем, за да можем да се справим с тези емоционални разстройства. And I will give it to you before I make the conclusion. И аз ще ви дам тези стъпки преди да обобщим. First, ask Jesus to manifest His forgiveness in you and through you. Първо, помолете се на Христос да изяви своето прощение във вас и чрез вас. When you realize that you can't do something, когато осъзнаем, че не можем да направим нещо, you can't forgive someone, че не можем да простим на някой, get down to your knees. Тогава коленичете. And admit Jesus. И признаете Исусе. You know that I hate that man. Ти знаеш, че аз този човек го мразя. Or I hate that woman. И тази жена не я обичам. And there is no forgiving spirit in me. И в
в мен точно няма този прощателен and дух. I don't have the power to do it. И нямам силата да го направя. Please exercise in me and through me your forgiveness, Моля те, изяви чрез мен и в мен Твоята прощателност, your love, Твоята любов, your joy, Твоята радост, your peace, Твоят мир. and wait quietly before the Lord. И чакай тихо действието на Бога. Then, if Satan continues Тогава, ако Сатана продължи to ridicule you or to oppress you, да ви потиска и да ви натиска, speak. тогава говори, Get thee behind me, Satan. кажи, махни се зад мен, Сатано. But there are certain steps in order to be free from all of these conditions. Има няколко стъпки, за да бъдем свободни от всички тези състояния. If we have one unforgiven sin, Ако имаме един непростен грях and we are holding to that и sin, ние държим този грях and we don't want to let it go, и не искаме да го пуснем, we do what? We give power to Satan to enter in. тогава даваме to stay. сила на Сатана да влезе в нас и да остане. So before Christ is able to transform us through His Holy Spirit, we need to admit and Преди, renounce known sins. преди Христос да ни освободи от своя дух, ние трябва да признаем и ренонс, да отхвърлим този грях. And we can do it practically. И можем да го направим съвсем практично. And for those of you who have been hurt by someone or something in the past, И за тези от вас, които са били наранени от някой или от нещо в миналото, you can close your eyes, bow your head and pray. може да затворите очите си и да склоните главата си и да се помолите. Father, Татко, forgive me for my anger, прости ми за моя гняв, for my bitterness and За моето- unforgiving spirit. за моята горчивина и непростителен дух. And repeat these thoughts in your mind. И повтаряйте тези мисли в своя ум. What I'm saying. Това, което I forgive, аз прощавам. and here you put the name of those people who have been oppressing you for years, for certain things what happened in the past, and they are troubling you and tormenting you. You put the name of these people here. I forgive. И когато казвате аз прощавам, след това слагате името на тези хора, които са ви притеснявали, потискали или каквито и да са било неща, които са ви възпирали или въобще са ви смачквали в миналото. Father, I ask to forgive those I have forgiven. И също казвате, Господи, аз искам да простя на тези, които ти си You forgive those who I have forgiven. прости на тези, които аз съм простил току-що. And bless them. И ги благослови. At that point, В тази точка forgive God and forgive yourself. прости, You forgive God and forgive yourself. прости на Бога и прости на себе си. Because sometimes if you have been so oppressed, you had and hold anger even against God. If God is so good, why He is allowing this person to prosper so much? Защото в този момент много често ние имаме дори гняв спрямо Бога, мислейки си, защо Господ допуска този човек да има такъв просперитет, след като така постъпва. Forgive yourself about past mistakes. Прости на себе си за бившите си грешки, миналите си грешки. And do not turn back. И не се обръщай към тях отново. Command the negative emotions to depart and thank God for His fruit of the Holy Spirit. Заповядай на негативните емоции да напуснат и да
влезе и се моли да влезе на тяхно място Святия Дух. Confess and renounce the past sins. Изповядайте и изоставете всички знайни грехове. In Philippians 4 verse 8, В Филипяни 4 глава 9 стих, 8 стих. it says, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things. Най-после, братя, всичко, що е истинно, що е честно, що е праведно, що е любезно, що е благодатно, ако има нещо добродетелно, ако има нещо похвално, това зачитайте. Pray in Jesus' name Молете се в името на Исус and say amen. и кажете амин. Do you feel the release? Чувствате ли облегчение? Do you feel the release of Jesus that He is able to give you? His peace, His joy, His meekness, everything what is belonging to Him as a characteristics comes to you. Чувствате ли, че Христовият мир, търпение, благост, кротост, всички тези характеристики, които са част от Неговия характер, сега идва и става част от вас и се изявява през вас. Jesus accepts you just as you haven't seen. Христос ви приема, сякаш не сте съгрешавали. What is the conclusion? Какво да кажем в заключение? There is a proverb which says, we are what we eat. Притчата гласи, че ние сме това, което ядем. Поговорката. It is right as for the physical food, as for what we think and what we feel. Явно. Отнася се и за физическата храна, и за това, което си мислим и чувстваме. Tell me your thoughts and I will tell you your actions. Кажи ми твоите мисли и аз ще ти кажа какви действия ще предприемеш. Let me see your actions and I will tell you what kind of habits you will develop. Нека да видя твоите действия и аз ще ти кажа какви навици ще развиеш след време. Is this the way how God looks at us? Това ли е начинът, по който Господ ни гледа? When we come humbly before Him Когато дойдем смирено към Него and ask Him to forgive us, и го помолим за да ни прости, He sees us like He sees Jesus, the righteous one. Той ни вижда, сякаш вижда Христос, праведният. You are God's child. Ти си Божие дете. And the Holy God has given you a special task И to do. Святия Бог ти е дал една специална вест, специална задача да направиш. To lead out those who are oppressed by Satan in the same way how He has led up you. Да освободите хората, които са в същия капан на потиснатост, в който вие сте били преди това. Mrs. White tells us, Елън Уайт казва, I saw that if the church had always retained her peculiar holy character, the power of the Holy Spirit which was imparted to the disciples would still be with her. Аз видях, че ако църквата беше постоянно задържава своят специален свят характер, то силата на Святия Дух, която ще бъде внедрена, как да кажа, втъкана на учениците, която беше втъкана на учениците, би продължила да бъде част от нея. The sick would be healed, the devils would be rebuked and cast out, and she would be mighty and a terror to her enemies. Болните ще бъдат излекувани,
демоните ще бъдат прогонвани и тя ще бъде могъща и ще бъде ужас за враговете. За враговете. So God's last generation will be spirit-filled and empowered people. Последното поколение на Бога ще бъдат изпълнени със Святия Дух и със сила. God is looking for this generation. Бог гледа на това поколение. This generation will be a mighty and terror to her enemies. То ще бъде могъщо и ще бъде ужас за неговите врагове. All of the oppressions of Satan will be healed. Всички потисничества на Сатана ще бъдат излекувани. This generation is called by God the remnant one. Това поколение се нарича остатъкът. The last generation that is written in Revelation 14 verse 1 to 5. Последното поколение, което е записано в Откровение 14 verse 1 to 5. 14 от 1 до 5 стих. The choice is ours. Изборът е наш. God has provided everything for us. Бог е предвидил всичко за нас. God has provided deliverance from Satan's power and an influence in our life. Бог е осигурил освобождение от силата на Сатана и неговото влияние в нашия живот. My prayer for all of us is Моята молитва за всички нас е that we will be able to avail much by God's grace. да бъдем способни да постигнем много по Божията That we благодат. will get this deliverance. Да получим това освобождение. Spiritually, physically and emotionally. Физически, духовно и емоционално. That all of the obstructions that Satan is trying to put on our way in order to become like Jesus to be removed. Да може всички пречки, които Сатана е поставил по нашия път, за да ни попречи да стигнем до Исус, да бъдат премахнати. Then, according to 1 John 3:2, we will see Jesus as He is. We will become like Him. И тогава, както е записано в 1 Йоаново 3 глава 2 стих, ще видиме Then we will see Jesus ще видиме Христос and we will be like Him. и ще бъдем като Него. Then our witness will be about the Jesus who delivers. Тогава нашето свидетелство ще бъде Исус, който ни освобождава. Then our Laodicean condition will be changed from non-therapeutic to therapeutic. Тогава нашето лаодикийско състояние ще бъде променено от нетерапевтично към терапевтично. And then God's church will fulfill its purpose to give glory to God. И тогава Божията църква ще изпълни своята мисия, наистина да даде слава на Бога. By standing for God and bringing other people closer to God. Чрез заставайки за Бога и довеждайки други хора близо до Бога. Would you like to be hot for Jesus? Искате ли да бъдете горещи за Исус? Or cold? Или студени? Or would you like to stay in Laodicean condition if you feel this way? Или искате да останете в това междинно лаодикийско състояние? My desire and my prayer is that all of us will be hot for Jesus. Моето желание и моята молитва е всички да бъдем горещи за Исус. That when He comes, Така че когато дойде, He will find us ready. дойде ни види готови. That when He comes, Когато дойде, we will cry from joy. да плачем от радост. And that when He comes, И когато Той дойде, we will hear these precious words. да чуем тези The words of скъпоценни слова. Jesus, Словата who на is Исус. telling us, well done, Добре, well done. добро. Добре насторено, добре направено. Да. My faithful servant. Мой верен слуго. In the least you have been faithful, В малкото си бил верен. come now. Ела при I мен. have the whole eternity for you. Имам цялата вечност за теб. This is what I have prepared for you. Това е, което приготвих за теб. Would you like to see Jesus? Искате ли да видите Исус? Would you like to be like Him? Искате ли да бъдете като Него? May God bless you in your desire. Нека Господ да ви благослови в вашето Before we желание. end with a prayer, Преди да завършим с I would молитва, like to invite someone to read a poem. искам някой да поканя да прочете едно стихотворение. Is your father here? There was a desire to read. Имаше някой да Please. желание да прочете
Please come. And then we'll pray and И close. след това ще се помолим. Това са 4 молитви, които ни молим от Бога и Той ни отговаря. Аз молих Бога, докато съм млад, да ми даде богатствата на този свят. Не бях изрекал думите и ето, получих всичко, що ми пожела сърцето. Каквото да докоснех с ръката, веднага се превръщаше в злато. Сред луксове, разкош, живях. Угаждах си във всичко, доколкото можах. Но грижите дойдоха с богатия живот и вместо сладък мир влечах горчив хомот. Тогава пожелах да имам слава и Бог изпълни моята молба. И името ми почна да се споменава надлъж и шир по цялата земя. И шепнеха го с разтреперени сърца, и старци побелели, и детски устица. Възпяваха го в рими и куплети, тъй както никой друг на тази планета. Но ах, такива болки имах с моята слава, че пак не бях щастлив. Не бях щастлив тогава. След той се молих за любов, за друг живот, щастлив и нов, за чувства неизпитани и силни, в които да потъна с наслада и да забравя в тях и скръб и радост. И даде Бог да вкуся изобилно от пламъка на любовта, и Той обхвана сърце и ум, навред се разпростря, и в него всичко изгоря, и само пепелта остана. Накрая, след умора, смут, тъга, помолих Бога за душевен мир, от който не бях вкусил досега. Дали ще се отдъхна най-подир? Внезапно, сякаш от невидима ръка, воалът гъст над моето сърце, като завеса тънка се раздра, и в него светлина огря. След толкова с болки, рани, скърби, о, да беше таз молитва първа. Амин. God answers prayers. Господ отговаря на молитвите. We have a merciful God. Имаме милостив Бог. Let us pray. Нека да се молим. And I would like to invite everyone who is possible to kneel. И аз искам да помоля, който му е възможно да се коленичи. Другите нека да се справят. Gracious and loving Heavenly Father, Скъпоценния любящ Отец Небесни, thank you that you are willing to give us благодаря a ти за това, release. че ти желаеш да ни дадеш освобождение. A release from all oppressions of Satan. Освобождение от всяко потисничество на Сатана. All emotional
distractions, от всичките унищожения в нашите емоции. Heavenly Father, we thank you for the power of Jesus and His blood. Искаме да ти благодарим в силата на Христос и Неговата кръв. Thank you that you are willing and able to save us Благодаря ти, че ти желаеш и си способен да ни спасиш and to redeem us. и да ни изкупиш. We are asking for your Holy Spirit today. Молим се за Твоя свят Дух днес. We are asking for the forgiveness of our sins. Молим се за прощението на нашите грехове. We are asking for every idol in our lives to be renounced from us. Молим се за всеки идол от нашето сърце да бъде премахнат от We are нас. asking about every form of unforgiveness and impatience to be taken away from us. Господи, помогни всяка форма на непрощение и непощателност и нетърпение да бъде премахната от нас. Lord, please exercise your forgiveness through us. Господи, изяви своето прощение чрез нас And in us. и в нас. Please fill us with thy presence. Моля те се, изпълни ни с Твоето присъствие. And prepare us that we will be able to endure the greatest tribulation. И ни подготви да можем да се справим с най-тежките гонения. The greatest tribulation that hasn't been before us. Големите страдания, които предстоят пред нас и които никога не са били преди това. We are asking that your name might be glorified through us. И в тях Твоето име да бъде, Господи, да бъде прославено. We are asking that we will be faithful witnesses for you. Господи, искаме да бъдем верни свидетели за Теб. And I'm asking for your special blessing and protection to be upon this place, Heavenly Father. И аз искам, Господи, специално за това място да се помоля Твоите специални благословения да почиват над него. That this institution will lead many people closer to you. За да може тази институция да доведе много хора близо до Теб. That this place will be filled with people who worship and glorify you. За да може това място да бъде пълно с много хора, които се молят и го прославят. In Jesus' name we pray. В името на Исус се моля. Amen. Амин. И така, милички, темата е за малките групи. И преди да дадем думата на сестра ми, ние всъщност си разделихме темата на половина. И аз ще ви споделя визията, която ние имаме за малките групи, а тя ще ви сподели как те могат да бъдат и всъщност един личен пример, по-голямата част, как те наистина се изграждат за Божия прослава. И това, което искам сега е за момент да си представите от какво има нужда светът. Какво има нужда в момента светът да се случи, за да може да се случи една промяна. Хората ходят на работа всеки ден. Връщат се много уморени и единствената им работа, като се върнат, да мислят как да мисионират целия свят. Нали, след като приключи работния им ден. И когато дойде събота, първата им работа е как ще мисионират още по-ефективно, защото ще имат цял свободен ден, който обаче всъщност им се ще да се отпуснат в меките си легла и да ги обържат най-после те легла за малко повече време. Това обаче, това ли е начинът, по който ние ще можем да завършим Божието дело? Може ли да го направим? Не. Има една друга визия. И Елън Уайт казва, че тя вижда светлинки, които те се увеличават и отново се отива на ново и на ново място. То е едно видение, което тя има и всъщност тя има цял ред видения, които са за това колко е важно ние да не само да разпространяваме. Едното видение беше как светлинките се разпространяват на много места, а другото видение е как едни хора отиват да берат капини и отиват на много по-далечни места, докато тези, които са в краката им, те ги тъпчат. И това видение беше за това как трябва да бъдат оценени хората, които са около нас. А другото видение е как ние не трябва да се задържаме на едно място, а да споделиме истината на много места. Така че тези две видения
те наблягат, ще помоля, който има желание да слуша, да слуша. Тези две видения наблягат на две различни неща. На това как ние трябва да оценим най-близките си хора и да ги доведеме до разбиране от Христос и в същото време как това движение трябва да се разпространи навсякъде, като огън. Разпространението също става чрез малки групи, но малките групи са най-вече за нашите близки хора, които ние не трябва да пропуснем. Колко хора не им се обръща внимание в църквите, колко хора умират от липса на духовна храна, колко хора умират от липса на духовни преживявания. Представете си една група от младежи, 5, 6, 10 души, които се събират по няколко пъти на седмица. Те може би ходят да тренират заедно, може би ходят да готвят заедно, може би си помагат един на друг, молят се заедно един за друг и мисионират всяка седмица. Избират се един ден, в който отиват някъде и извършат някаква мисия. Планират заедно нещата, обсъждат ги, подготвят ги. След това идва ваканция, идва време, което има свободно време. Те се събират и се хващат. Отиват в съседния град и правят здравни изложения. После отиват в следващото село, където правят медико-мисионска работа върху болните хора. В следващото село отиват и провеждат курс за обучение на млади семейства, как да се справят с трудностите в живота. И пастори, и старейшини идват и им помагат, когато нещо им липсва, им носят презентации, храна, карат ги с коли. Единият човек има кола, другият човек има пари за бензин, другият човек има ентусиазъм да говори, а друг може да направи презентациите, трети може да пее, друг може да свири. Всички могат да пеят общите песни. И всички имат ентусиазма и желанието да свършат нещо. Ако в една църква, като да речеме, вземем Солунска, в която има около 100 младежи, и това са само 10 души, една групичка от 10 души реши да го направи това нещо. Ами ако останалите 90 решат да се разделят на групички по 10 и решат да го направят това нещо. И през една ваканция един избере един маршрут. Сопот, Карлово, Калофер и така съвсем произволно го казах. А другата групичка реши Бобов дол, Благоевград, Дупница и така нататък. Да отидат да направят нещо. Мислите ли, че няма да има по-голям успех Божието дело, отколкото има в момента? Значи нашата активност, от нашата организирана активност има, зависи Божието дело сега. И една група от млади хора, които имат желание да подкрепят и с ентусиазъм да се включват в разпространението на Божието Слово, когато църквата го организира и дори когато църквата не го организира. Защото ние имаме и лично служение. Нали, има отделно лично служение. Когато църквата не е успяла нещо да организира, ти отиваш, организираш го с твоите приятели наоколо и това става едно лично служене, което не е забранено. Никой не може да те спре да го направиш. Напротив, Господ те окуражава да го направиш, след като Господ те е призовал за нещо такова. И така виждаме една такава визия, при която едно движение се ражда и се раждат различни групички на различни места, към които се включват други хора постоянно. И те виждат тази мисия, научават песните, научават за идеята, включват се в тази идеология и Божието Слово се разпространява. Искам да ви споделя в студентски град, когато бяхме преди години и моята сестра беше там, ние имахме визията да разпространиме идеята за креационизма, за сътворението сред студентите. Това ни беше целта. Целева аудитория, студенти за студентски град. Идеята да представим идеята за сътворението. Към тази мисия се присъединяха няколко човека от самите студенти. А някои дори искаха да дарят пари, за да ни помогнат на това нещо. Но най-важното беше
ентусиазма, с който някои просто ни подкрепяха. И казаха: ева, шапка ви свалям за това, че сте решили да кажете тези неща, в които вярвате и да ги представите пред нас. Едно такова движение, едни такива хора, млади хора, които дори да не са млади, всеки с талантите си има силата да променя. Има силата, където и да се намира, каквото и да се случва, да променя средата около себе си. И в същото време ние имаме нужда да се освещаваме самите себе си, Бог да ни освещава. Има един много дълбок принцип, не знам дали сте го забелязали, когато спрем да мислим за себе си, тогава нашия характер започва да се променя, да се видоизменя. Отидайки в Студентски град, ние отидахме в началото с идеята: ето, ние имаме истината и ще я споделиме с хората. Когато отиваме там, всъщност ние разбрахме, че ние сме едното нищо. Да, имаме някакви истини, които са много полезни и хората наистина питат, обаче ние сме едното нищо и хората имат огромни нужди. Хората имат огромни проблеми, огромни нужди и виждаме как хората приплакват, и когато ние виждаме лицата им, на млади хора като нас, подобни на нас, тогава и на нас ни става свивани стомаха, свивани сърцето. Искаме на тези хора по някакъв начин да им помогнем, защото са преживели големи трагедии, големи разочарования, трудности и така нататък. И те търсят някаква истина, търсят нещо, с което запълнят живота си. Младите хора търсят някаква перспектива в този живот. И това, което може да им даде тази перспектива, е Христос. И това, което може да им даде смисъл и мисия в този живот, това е мисията, която в духа на пророчеството е записана. Да се водят хора към физическо изцеление, медико-мисионската работа, да бъдат научени на правилните принципи, как да живеят здравословно, как да избягват тези ужасни заболявания и всички тези и всички други неща, които са поне най-лошите от тях. Даже имаше един списък, бяхме принтирали едно картонче от двете страни с най-вредните и го раздавахме на хората, за да могат като влязат в магазина да си го обръщат така и да проверяват различните продукти. Една такава мисия би привлякла огромно количество от хора, защото хората искат да помогнат с нещо на обществото. Те виждат, че нещата деградират, че отиват на зле, и все още има хора с добри сърца, които, ако бъдат правилно обучени и ако им бъде представена тази идея, те биха се включили. Но това, от което се нуждаеме, са лидери. Това, което се нуждаеме, не са лидери с уменията на лидери, а са хора, които биха отишли и биха започнали със смелост една такава дейност, и Господ ще им помогне да водят хора към Христос. В библейския смисъл лидерството означава да излезеш напред, за да можеш да доведеш човека към Христос. Излизаш напред, когато човека се обърне към теб, ти му показваш Христос вместо себе си. Това е библейския модел за лидерство. А не човек, който винаги ентусиазира, който винаги води нещата и така нататък. Да видят всъщност Христовата визия. И това, което те да си спомняте, не някой, който седял отпред да им говорил, а да им е в главата идеята, визията, да видят Христос действаш чрез тези хора в това място. И как ти също можеш да си полезен в една такава дейност. И няма да се включвам в повече детайли, тъй като обещах на сестра ми да съм изключително кратък, затова ще дам направо думата на нея. Виж презентацията. Да. Така. Значи вчера, всъщност днеска урока, който беше, спомням си какво е заглавието на днешния урок, Междукултурни. Окей. Значи, това, за което днес ще говорим, всъщност е опита ни в Тюбинген. Аз ви разказах, нали, за това как историята до тук, как моята приятелка се обърна да стане от
момиче, което беше родено от адвентно семейство, от момиче, което има интерес наистина да се занимава с мисионска дейност. И да.